Какво става, хора? Днеска ще влезем в ZG и да видим какви снимки имам. Така. И покажа как така се пише ZG. Малко за не е готово, това направим. Така. Така. Влизам в ZG и си разглеждаме така снимките си разглеждам. И то са много снимки. Тази готина. Не има. Така. Тук смъртта. Тук пак смъртта. С 3 питбула. Тази снимка. Тази кола. Която е много готина. Ако някой се интересува от кетч. Ето. Не искам. Ето. Бих само да ви цъкате тук. И ви... Леле! Омага! Ил. Роман Рейнс. И да. Познайте къде е Ренди. Ренди, ето. И правим така. Снимах го. Всеки случай. Вдале. И Джон Сина, педал. И тази снимка е готина. Така. Джон Сина, палачото. 2К. Рендиор. Ето, тази снимка аз съм сложил. И скалата. Така, пак Рендиорстън. Това Майк Тайсън ли е? Лъд. Защото Майк Тайсън е в кетча. Брок Леснар и Дин Амброуз. Окей. Това е яко. Демона Фин Балър. 3 хикса. Загубелия 3 хикса. Тапанара 3 хикса. Който с Ронин изгуби. Ей. Двата братовчета. Браво. Наркотици. Браво. Аз през Ренди Ортън ще да кажа. Джон Сина. Тапанар. Yes. Джон Сина. Тапанар. Ето пак Ренди Ортън. Ето го CM Punk. Лелей. Ей! Без телефони в час. The Undertaker. Той ще му изяде туз. Знаеш ко? Сега ще ви покажа как се слагат снимки. Ето. Стойте. Си изберем една, каквато иде.
Например, искам тая. Тая. Айде, защото е як. Защото е срама рейс. И натискам тук. И зарежда. И като ви излезне това долу, тя ви е вече на фона. Ето. На мен ми излезе. Така, това беше всичко от видеото. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. И се абонирайте за мен. Чао, чао!